Какво да очакваме в любовен план? Разбира се и за жени, и за мъже. Обръщайте мъжете към вас. Как се запали този пънт? Така. С някой, който сте в партньорство, е по-добре да запазите приятелски отношения. На правилния път сте. Нова врата в любовния ви живот се отваря. Не слагайте маски, защото ще има фойерверки. Няма нужда да слагате маски. По-добре да сте автентични, разбира се. Или е по-добре така. По-още. Значи аз имам две карти на True Love, на истинска любов, обаче едната е да се внимава да пазите сърцето си, докато тук е наистина абсолютно истинската любов, която идва към вас. Тя е много дълбока, истинска. Погледнете колко е красива картата. И забавлявайте се с тази истинска любов заедно. Прекарвайте повече време по начин, който да се забавлявате и двамата, реално. И пътя ви е отворен, правилен е. Внимавайте да не влизате в токсични обаче отношения, тъй като може някой от вас да има някакъв романс, който обаче да доведе до токсичност. Ето. Придържайте се по-скоро не към тази токсичност, която ви завладява чрез романс, който ще получите, а по-скоро към истинската любов. Тук виждам, че някои хора ще бъдат на кръстопът. Може би ще се появи нов партньор и внимавайте да не влизате в токсични връзки. И един съвет от ангелите. От архангелите.